CNN TV. I let it fall. Without
жена сурниця, нами мила обкидана невеста, повгиздава приняна. Сватый меня ден и выкоста, за принц и очарователна принцесса, за кумови, родители и гости, поканени на този праздник. Добър ден, уважаеми гости! Добър ден и добре дошли, уважаеми и весели сватбари! Together. Never mind, I will find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget.
roses, sometimes it hurts instead. Sometimes it lifts a little, but sometimes it hurts instead.
Не виж пахмовица, бе. А под зара оттуда не приказывай. По 2000 лев взема за плата. Браво. Ето. Ту ими, Иванча Праза. Батле. Обръщай се, обичаш ме, но обичаш. Нема и ти сума, аз ме обичам. Не съм официално облечена. Няма значение, тъй да не обидя. Това е Иванча Праза. Най-големия любовчия, най-големия. Стига, ти има на това. Едно време подпяваше масата в дом и с пачката с пачката. Номер е то, на музиканти... Само че са с евро. За жени да не говоря. Аз съм майка. И
съм много щастлива, че знаете, че отговарям на всички изисквания. Искам в семейния ти живот никога да не се срамуваш от постъпките ти. С жена ти да се разбирате, то не може да няма нещо, но да имате език, да сте толерантни един към друг. Ти си глава на семейство. Жените малко по-бързо се палят от мъжете, но... Ама при нас е обратно, ти се палиш малко по-бързо. Но... Сега вече ставаш мъж на 30 години се жениш. Тати, ела бе! Ела, ела! От малки това са им галените имена. Той ми е Слънцето. И наистина ми огрява и ми дава голямо щастие. Да, си служи джуелите. И сме много горделиви с него. И с Натан. Сме много щастливи, че си избрал тази жена. Може ли си, тати? Ама това да го затворим? Колко пъти имам събота стягала да избираш? Мамо, направи ми ръкавите. Мамо, те добре ли съм? Сега мама вече няма да ги прави тия работа, ще ги правиш наче. Мамо, от време на време те да не забравиш и идеш при мама и да казваш, мамо, добре ли съм те? Но твой баща ти колко чувствителен. Не е малка работа. Ние не сме прости хора с мъжа, защото и двамата сме учили, двамата имаме средно образование, но в Италия все едно сме най-долното стъпало, изтривалката. Но успяхме в живота. Възпитахме два прекрасни сина. И най-вече за чужденец страниер в Италия. Като каже, че сина ми е инженер-информатико, всичко живо се блещи очите и ма гледа с голяма завист. Защото нашите българчета са много по-умни от тях. Те са гордият, че са голяма раса, но не е вярно. Ние сме много по-умни от тях. То не Джирала. Джирала. Кога вече? Джирала е. Добре, че не стана камионец като баща ти бе, мамо. Дай бе, мамо, дай да свърша. Много яс. И аз с лявата, нали знаеш, че мога да държа с тази, бе, то не колко ми трябва. То съм учи там, че ти е наред. Ето, за копчета си. Много долу. И да. Чели проче. Много си висок бе, мама. Знаеш ли, че се роди най-голямото дете, беше как се роди в болница и най-красивия. И аз не го носех и към добре, какво беше това красиво. И ти ми го дава. И го гледам. И не мога да повярвам, че това е моето дете. Нещо съвършено, нещо перфектно. И това нещо е твое. И на бащата, на майката е. Бързо писем, да. Добре, ще го звънна. Ами, в момента се обличам. Айде се чупи, кажи. Знам дали да дойде или да не дойде. Кажи, чудя се, кажи. Ама, кажи на камерите, се чудя, дали да дойде, дали да не дойде. Нямам, не знам още. Къде ли? Се може? Да, с рози.
dobre. Ajde, se čim posle, až se obadim. Той не дива, обаче той ме изпревава. Дай, мастер, съм тя му ти пиянзи. Юна, пиянзи път кое е ста, за той не дива, защото знам, че баща ти, обаче той почва преди мен. Аз съм силна, аз съм... Кажи ме, мъжо, на колко години се ражда в каждан като мен? На 100. На 100 веднъж се ражда така жена като мен. Публично го се видя. И деветина ти не е. А, Тони, дай парите да го закичим. Да. Сега ли? Да. Душо, кое е твоето цвете, мамо? Едно от тия, нали? Да.
poleti. Thank you.
Кулата не ударена.